Стане ли дума за наднормално тегло, мнозина хора смятат, че непременно нещо здравословно не им е добре и имат медицинско състояние, което е виновник за това, че не са във форма. Не казвам, че не е възможно, но опитът ни е показал, че по-често, и то бих казал за щастие, причината е в нашите здравословни навици и ежедневно поведение, отколкото в медицинско състояние. И хората често губят месеци в това да търсят медицински проблем, дори дозина лекари да са им казали, че всичко им е наред. Защото са убедени, че нещо им има. И често дори търсят конкретна диагноза, за да могат да рационализират това, че са извън форма и може би да заключат, няма какво да направя. Не ме разбирайте погрешно. От една страна е важно да знаем, че медицински сме здрави. Но от друга страна, фокусирайки се твърде много на това да търсим потенциално несъществуващ медицински проблем, губим голямата картинка. Или по-точно, ежедневното ни поведение, що става дума за нашето здраве и форма, а когато не обръщаме внимание на него, то тогава наистина увеличаваме рисковете от здравословни проблеми. Визирам основни аспекти като това да се храним осъзнато и да имаме правилните за нашето ежедневие хранителни навици. Също така да имаме регулярна физическа активност, да сме в контрол с стреса и да знаем как да се наспиваме регулярно. И още нещо. Надяваме се не, но дори да се случи ситуация, при която имаме конкретно медицинско състояние, то това не означава, че ежедневните ни здравословни навици не играят роля. Напротив, тя е по-важна от всякога, защото тези навици са ключов фактор в това да сме в по-добри форма и здраве сега, но и в дългосрочен план. Когато стане дума за подобряване на нашата форма, независимо каква е целта ни, адресирането на нашите ежедневни навици и поведение следва да са от нещата с най-голям приоритет. Защото в противен случай може да адресираме само симптомите, а не основния проблем, който предизвиква всичките ни проблеми.